семе. Аре, Бобър, пръскаме ги. Той е много голям. Си засилих повече и бая го прескочих. Ама добре такова стъпих. Стига толкова, че... Сай дропчето. Бобър, скачаме ли дропчето? Това малкото ли? Малкото. Ще пробвай. То е равно тяло и това. Да, пазете дистанция, защото все пак за пръв път и това. Да. Един от друг. Маньо. Топли си? Да. Да. Много приятно. За този дроп тук ти казвам отдясно. Да, там има някакъв хардлайн. А? Не, по-назад. Да. По-лесно е верно от първия брат да я подъл. И не го скочих него не този път. Нищо. Било ти бая и сега се бех засилил и направо го прескочих, ама добре, че е такъв равен. Аз като видях хората и се отказах. Те изчекаха. Даже на GoPro ще видиш това. Второто да, ама първото нещо... Той е по-големичко. Видях хората и се отказах. Ама и викам да не вземем, се потрошим. Вече се бех засилил, викам брат Те сега. знаят бе. Или го скачам, или бия брутална човка върху тех. О, го скочи. Да. Айде. Нека си ми дойде пала. Бе, от това Red Bull, бе, какво слагате? Топли си? Епа. Ще ни предаде. Да.
Доволни. Остре тренинг, бат. Нека караме, аз след 2 пъти в годината караме направо. Караме по-често, ще ги мачкаме яко. Да, ама. Как викаш, трябва да си... Опа, тренировка. Направо са ми се удървили така. Кръсти. Какво беше? Некъв клоу. Байкърс клоу. Стапичките сигурно ще е добре, като им свикнеш. А? Стапичките сигурно ще е добре, като им свикнеш. Сигурно. Опа. Много мобилна носа. Взех тия, които са много по-добре. Слава Богу. Тук, какво Това ще направим? го сменям, купих.